Какво стави, бокс? Аз съм Minecraft BG и днес мисля да ви покажа как се правят релси и влакче. И сега говоря с приятеля ми. Кажи здравей, бе. Здравей, V-Box! Какво правиш сега? Ми муча се да намеря диаманти, но... Мучи само, мучи само, ще намериш. Само да си взема релсите. Тук ли бяха, бе? Ето са тук. Оп. И ще покажа как се прави диамант. Трябва ви айрон и пръчки. Пръчките къде са, бе? Оп. Горе, горе са. Ето. Да. Сега, ето така се правят релсите. Това са релсите. И това е лактито, вагона де. Ето. Сега няма да ми трябва, защото имам. Трябва да изляза навън. Намерих си малко диаманти, трябва да ви покажа, защото в другия епизод клипа стана кратък. Ето диаманти и голден намерих, както ви казах. И сега, намерих си и порта, намерих, ау, какво казвам и аз бе, направих си и порта към ада. Намери ли диаманти, бе? Ей! Трички. Е, добре. О, па, сега. Уф, и трябва, ай, покарай, после ще направим. Е, ще направя първо, ето, тука, ще тръгна, в другата ми къща. Ето, така. По-лесно да е. Няма да се муча да вървя. Оф, тоя. Е, тук има табела, как ще минавам, бе? Ей, трябва да чупя всичко сега. Наново, наново, наново. Ей, трябва да намаля солнца. Айде. Сега по-добре. Копаш ли още? Копам. Давай. Намерих редстоун. Е, добре. Трябва да си взема и още кобълстоун, защото ми трябва. Направи ли си градина ти? Ми още не. Добре. Надявам се да чувате него, защото не знам, чувате ли. Няма проблем. Къде ми е кобълстона, бе? Нямам си кобълстон, не. Е, имам. Ще ми стигнат майяма, ако не стигнат, ще да и наблизо. Ние вече станахме екип, ние сме в трима в Minecraft BG и има още един, ама той сигурно спи още. Водата ще направя, бе. По-добре. Малко интересно, нали? А то дори не ма чува, бе. Къде сме? Е, има още. Так, так, так. Близо сме вече. Добре. Как върви? Еми, сега правя водата. Е, сега слагам кобълстона в водата. Трябва ми пътища. Добре. Има ли? Ого, има нове. Как ще дода до тук? И Бог знае. Оп.
дойдам сега. Ой, 8 кобълстона ще ми стигнат ли? После ще правя пристанището по-голямо. Ама, не ми стигна, бе. Само едничко ми трябва. Има ли? Е, ще славяме дърт сега. То няма проблем. Къде? Ето тук. Опа. И сега трябва да направим релси. Да ги нарежем. О, не тъй бе. Ето ще. Що прави тъй това бе? Няма ли няма да стане? Абе ще стане. Няма как да стане просто. Става много интересно, ама. Не. Сега добре. Надявам се да ми стигнат релсите, ама. Дори и ще останат май. Ох, паднах в водата. Почти съм готов, де. Клипа ще стане малко кратък. Тук ти е да го направя. Ето тук ще ме. Ето. До тук е добре, нали? Още тук ли? Ето. Тук трябва да направя една заселка. Ето е тъй. Не е тъй, ама. Само да се... Ето, така... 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 Цък, цък... Цък, цък... Тук трябва да славаме... Ничко... Ето, тук ще е добре. Ще се кача тук. Чакто тук ще се кача, бе. Няма проблем. Да се кача. Намери ли още нещо? Ми сега търся овца. Трябва ми вълна. Ще си направя легло за новата ми къща. Е, добре. Готов ли? Още ще иска. Ето той ще е готов. Вече. Мисля. Де? В туалет. Къде ми е лакшка? Ще се пробваме за първ път. Аре де, какво направих аз? И тръгнахме с лакчето. Да, лакчето работи, ама малко бавно ходи. Е, так е добре. Става много интересно, ама малко бавно. О, бавен кадър. Ой, не стана.